Добре дошли в новото видео. Това ще е един влог от лагера по бразилско джиу-джитсу, на който отиваме с това момче. Как се казваш? Красиви Рето. И това момче отзаде. Ти как се казваш? Да. Мишо и Краси. И ще ви заведеме да видите как тренираме. Ще направим общо 6 тренировки по бразилско джиу-джитсу. Имаме нава фитнеса. Но там, дето отиваме, има и доста як фитнес, има условия за тренировки. Е така, оставете с видеото, за да видите какво ще се случи от тук натам. Налихме се в хотела и първата тренировка днес ще бъде в 6:30. Сега в момента е 3 часа, така че сигурно малко ще се помотаваме долу. И така, може и да се разходиме и ще се включиме от тренировката. Готов ли си, Краси? Разбира се. Първата тренировка ще бъде с кимоно или ги. И сега слизаме да почнем да загряваме полека-лека, така че да видим какво ще стане. Казали се 2 часа тренировка. Да, да, не му време. Приключихме тренировката за днеска. 2 часа и половина някъде. За първ път се борих с черен колан. Направо ме пръсна. Ама при това и кафявия ме пръсна. Така. Утре продължаваме, ще взема статива и ще пробвам да снимам и борбите, да видим дали ще стане. Добро утро, вече е ден-две и започваме с тренировка в фитнеса. Видите, че не само аз съм ентусиаст. Жорката и Джони дрилват техники. Приключихме тренировката. Днеска беше малко по-кратка. Но тази седмица е така и сега е време за манджера. Капнахме и сега ще се качим малко по нейната, се разходиме. Така че ще ви взема и вас с мен. И между другото, ако ви харесва видеото от този момент, може да се и абонирате за канала и палец
горе. Айде да действаме! Стигнали и сигурно ще се включим и оттам. Да, всяката гледка е от тук, стигнахме. О. Има и по-сериозни ентусиасти от мене с моите ледени душчета, но... Загубил на ваша шенка, по нея го изкърен. Брат, това си изгубил на най-бутикаря. Върнахме се от разходката, хапнах, дремнах малко, че сега ни очакват 4 часа тренировки, първо ноги и после с кимона и дай ще ходим сега да си вземе кимоната, да видим дали си ги изправи в хотела. И така, сега ще опитам да запиша повече кадри от тренировката, защото вчера не беше най-така подробното, но да видим, дано стане. Айде, Джоро! Чупиме крака всякакви. Приключихме. Приключихме с спарингите. Сори за гумата, само ако се включа без нея за повече никога. Кажете нещо за лагера, господине. Днес 6 часа тренировка. 6 часа ли са? Еми, също ще кажа. От 3.30. 3.30, 8.42. Е, бас. Така се е направил, пичове. Това е тайната. Вече съм без на зъбника. Приключихме тренировката. Днеска ми се събраха фитнеса, който видяхте. Отнеми около половин час до 40 минути. 15 000 крачки разходката, която също видяхте. И 5 часа и малко тренировка за техники. Откъси, от които видяхте, не съм изпадал в супер много детайли, защото все пак това е целта на лагера, да научим нещо ново, нещо различно. А пък вие, ако имате интерес да се запишете, в описанието ще ви оставя контакти към залата, която посещавам и може да идвате и вие да научавате такива техники. Ами, сега слизаме на вечеря и ще се включа от ден 3, къде ще направим две тренировки джуджицу. Може малко дрилове, не съм сигурен, ще видиме. И така. До утре! Да видим днес какво ще стане. Хапнахме. Дойде време за първата тренировка за деня. Ноги.
и ще се видим от залата. Краси тук цяла нощ програмира, как е Краси. Изморени, но действаме. Действаме. Краси, абе, я кажи ти, тренираш ли нещо друго освен джиу-джитсу? Не, принципно след тренировката на джиу-джитсу правя набирания, примерно на лоскута. Mm-hmm. Чакай да те снимам само да видят хората. Краси, да. Който не тренира и е по-як от мене, буквално, нали? В смисъл, е това е гена хора, така че ела на Краси, сега отиваме да го заключа 2-3 пъти, да му дойде къл, що е по-як. Или той мен да ме заключи, да ще видим, нали Краси? Ако той не е разчел правилно ситуацията, т.е. не разбира, че аз не съм го пинтал добре, може да я да гена, защото има някои хора, които не знаят какви трябва да са им приоритетите. Че първо трябва да се опитат да ходят на другата страна и това ще са това. Да, точно. Чак. Точно е точно това. И просто маха кръка и почва да прескача. Значи трябва да разберете какъв е принципа. Тази кукла от другата страна на кръка, тя ми дава възможност да се съединя двете колена. Ако кръка ми е от тази страна, двете колена не може да се съединят. Освен това, този крак, тази кука контролира този крак. Ако не контролирам този крак, той само прави хоп и този крак е свободен и само още се прави на това. И ми сложи тежи. Тоест аз съм автоматично прецакал, ако се държат към от тази страна. И сега почвам от първото дрилче за загрявка от 2 минути, съвсем елементарно. Той ме прескача, трябва да контролирам с кука. Този крак се прибира. Дърхова злъка са най-тъжната отива където трябва. Винаги трябва да е аккуратно. Не мога да смена и този крак да го остава тук, отдолу после. Защото не е това. Жорката и Джони дрилват. Приключихме тренировката, първата за деня, беше много интересна. Учихме хиохуци за тия от вас, които се интересуват и сега ще хапна тук в ресторанта. Пилешка кавърма, салатка, банан, две ябълки и ета вода. После побачкам малко с клиентите, защото все пак не трябва да ги оставаме и продължаваме с деня. Подремнахме малко, починахме си. Има половин час до тренировката и ще да видя долу какво става. И след това слагаме кимоната за последната седмица. Нямаше как да не покажа това нещо. Картата за градския транспорт на Жоро Ненов, който мами системата. Последната тренировка за лагера идва. Право днес ще бъде по-гром. Но сме готови и отиваме на там. Ай, Краси. Действаме. Действаме от всякъде. Най-нетърпеливите вече са готови.
Това ми бе нарешките. Това е нещо, което за нас е по-важно. Не е важно да бъде дали е най-добрия, дали е бил най-добрия. А важно е да учи техниката и позициите по най-правилния начин.
Включихме спарингите и отиваме да хапваме, защото сме много уморени. И просто стига толкова. Гайте какво ставим си. Яка музика и борбички. С тези кадри приключиха тренировките на лагера в Тетевен, на писта джиу-джитсу. Изключително съм доволен от решението ми да посетя този лагер, защото научих техники, които досега не сме гледали на тренировки. Научих с гито доста интересни приеми, които със сигурност ще пробвам. На ноги се запознах с хил-хук позицията, и, т.е. техниката и позициите до нея. Като цяло съм доста впечатлен и доволен. Съответно, нали, затова ви казвам и на вас, който иска да се запише да тренира бразилско джиу-джитсу, в описанието ще сложа контактите на Twisted, както също и техния YouTube канал, където пуска доста интересен подкаст между другото. Сега сме се изкъпали и ще ходим да вечеряме. И няма да снимем от вечерята, защото ще е купон. Не искам да промотирам купони. Но с вас сигурно ще се видим утре, където ще ви споделя финални впечатления и ще си поговорим за това какво следва от тук натам. Ами, чао за сега! Вече сме в София и сега сетих, че още нещо интересно ми предстои. Ще отида на възстановителен масаж и съответно реших да ви взема с мене. Тъй като това е нещо, което с Мария правим всеки месец. Ходим на масаж, тъй като, нали, тренираме, дигаме влади доста често и налага се. Особено в тия дворазови тренировки, няма как. И, нали, вие сега ще дойдете с нас да видите за какво става точно дума. Его терориста, Адаса. Болеше ли? Кой? Тебе ли? Приключихме с масажа, ще остава контакти на отве в описанието, който има интерес да посети. Аз идвам всеки месец с Мария. Тя в момента още вика от другата стая и така ще изчакам да сподели тя как е минало и продължаваме нататък с деня. А пък Адаша да му пожелавам успех на 22 май в турнир Хелбрус, защото ще ги пръсне натурално. С това приключваме видеото. С Мария направихме по един масаж. Благодаря на Цецо. Колко време ходим там, Мим? От октомври. Значи вече 8 месеца някъде. 8 месеца правим тия масажи. Доста ни помагат в битката с болките от тренировки, особено са с джиу-джитсу, с штанги, с фитнес. Стречинга и масажите направо ни прераждат. Така че това беше видеото за днес. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, можете палец нагоре, да последвате и другите социални мрежи, да последвате Мария, да пишете коментар, да се абонирате за канала, да посетите О2 във Facebook, да посетите Twisted Jiu-Jitsu. И като цяло, ако имате интерес да смените спорта, то не се колебайте. Лагерът беше много як. Супер ексклузивно съдържание. Много ексклузивни техники научихме. Така че нямам търпение да ги приложа и в следващите тренировки и спаринги. Ще се видим в следващото видео. Чао!